Здравейте и от мен, Жана. Вие сте с сладки приказки. Пролетта пукна, а заедно с нея забръмчаха по пътищата и любителите на мотори. Този петък е началото на мотосезон 2011. С какво ще ни изненадат организаторите, ще разберем от репортера ни Карина Караньотова, която трябва да се намира в центъра на столицата. Здравей, Карина! Благодаря ти, Жана. Наистина се намирам в центъра на столицата, а при мен зад гърба ми са едни заклети мотористи, които гарантират, че тази година откриването на новия мотосезон ще е повече от грандиозен. Това са Малин Тапчев от Ред Райдер, Сергей Цанков от Атракс, Иван Ченев от Биг Бус, Николай Славчев от сайта MotoBG, както и кмета Любен Петров, който е помогнал да се организира тази годишното събитие. Здравейте! Много ми е приятно. Кога столичани да очакват големият шум? Здравейте, големият шум е в петък 2 часа на правата пред резиденция Бояна и съвсем официалното откриване събота от 9 часа пред храм паметника Александър Невски. Искаме да поканим всички байкъри, рокери, моторджии, мотористи и гражданите на София с позитивно отношение към мотоциклетите да бъдат наши гости, да ги приканим да се държат толерантно по време на самото мероприятие, а защо не и след това по пътищата, и да се извиним на гражданите и на участниците все пак за причиненото неудобство, шум и клъч. Кмета на община Витоша позволи тази година в полите на Витоша да се състои откриването на Мотофеста. Така е, наистина, аз искам да призова жителите на район Витоша и всички гости да се забавляват и да се радват на това мероприятие, защото в район Витоша за първи път ще бъде домакин на такова голямо мероприятие. Надявам се да стане и традиция. Искам да призова толерантност на пътя и наистина, когато има една добра организация на пътя, една толерантност към хората на две колела, надявам се, че тази година ще бъде безопасна и безаварийна за всички. Карането на мотори е нещо като религия. Как вие във вашия сайт защитавате интересите на мотористите? Опитваме се да им даваме много знания, за да имат и повече умения, в което вярваме, че гарантира безопасното движение по пътищата. Какво е безопасното движение по пътищата и как хората, които карат коли, могат да ви пазят? Какво бихте ги посъветвали? Да си гледат повече в огледалата или... Безопасно е, когато се забавляваш истински и стигнеш там, за където си тръгнал. А хората с колите наистина трябва да гледат повече в огледалцата за обратно виждане, за да могат да не виждат. Мотористите, хората с мотори, винаги са били лека опозиция на властта. Така ли е и в момента? Ами, не бих казал точно в опозиция, защото хората, които карат мотори, те също спазват правилата за движение по пътищата и са като всички участват и в движението по пътищата. Разликата е, че когато се качиш на мотор, усещането, което ти дава самия мотор, те кара да се чувстваш по-свободен, усещайки вятъра, който духа, усещайки всичко, което те огражда наоколо като природа. Това дава по-различно усещане от това да се качи в кола или в друго превозно средство. Все пак бунтари ли са мотористите? Ами, бунтари, усещайки свободата, т.е. в този смисъл са бунтари. Тоест, в никакъв случай хората, които карат мотори, не са хора, които правят по-различни неща от всички участия в движението. Тоест, искат да усещат свободата по техния си начин. В този смисъл, да, може да се каже, че са бунтари. Може ли да се каже, че пистаджиите обичат скоростта, офродаджиите природата, а рокерите щопари бирата? Да, определено може да се каже, като последната категория обичат и рок-н-рола. Така че това са различни динамики, различен начин на усещане, нали, да си на мотора. Това са различни стилове на каране и това са основните характеристики, които характеризират групите мотористи. Сезонът се открива всъщност с един рок-концерт. Кои изпълнители да очаква публиката? Значи ще бъде Тома и Севич Ревич. Те са млада група, прогресираща, която имаме за цел да ги показваме и да ги налагаме като група. Отделно ще има много мероприятия, включително за първи път ще има детски кът, така че хората, които са с малки деца, да не се притесняват да дойдат, че има къде да си оставят детето и да погледат състезанията, стънда, дрифта, да разгледат достатъчно много мотори.
ще е осигурен кетеринг на доста високо ниво, в смисъл ще бъдат достатъчно пунктовете, за да може да няма опашки като предишни години. Организацията ще е добра, хората да очакват голяма веселба на този събор. Имаме ли въпрос от студиото, от Жана? Карина, искам да те попитам, все пак ние двете сме дами, аз съм запалена мотористка. Има ли много дами запалени точно по този тип мотори? Жана от студиото пита, има ли дами, които са запалени по този тип мотори? Може би визира чопарите, може да попитаме и дамата, която отговаря също за сайта MotoBG. Здравей! Здравейте! Със сигурност има много запалени дами, независимо от това, че сме женския или слабия пол, ние също се нуждаем от адреналин и може да покажем, че не сме само багаж на задната седалка, а дори там усещането и тръпката не могат да се опишат с думи и препоръчвам абсолютно на всички жени да го опитат поне веднъж. Може би да попитам мъжете пък дали е по-приятно, когато карат мотора, зад тях да се вози една красива дама. Разбира се, че е по-приятно. Кой го иска лошото? Не знам. Аз не. Как трябва да изглежда тя, как трябва да е облечена една дама на задната седалка на мотора? Все пак трябва да е сигурно с кожени дрехи. Да е удобно, да е комфортно и да е хубава. А колко мотоклуба има в България? Ами в София са 14, в страната са над 100, като това са едни организирани общности, които се забавляват много сериозно заедно и може би е добре да завършим с това да поканим всички, независимо дали карат мотори или не, събота в 12 часа да дойдат и да направим шествието и да открием заедно. Благодаря много. Това е всичко от нас. За мен вече мотосезона започна. Благодаря, Карина, за подробната информация. Ние ще пожелаем успех на мотористите през новият сезон 2011. Надявам се да има много малко происшествия. Пожелавам им успех!